Ай, снима. На видео ли? Да. Няма да пипаш. Ако змията те охапи, какво ще прави? Няма да го хапи. Е змия. Не е Пап. отровна. Павка да не те охапи. Абе, чуваш се какво говорите? Ето виж. Ето виж. Тя е толкова е голяма вече, че не може да се вдигне. Махай! Айде виж. Айде бягай. Нима пипай. Бе, животинка, бе, писе, ти пък. Ако са Айде да не е на пътя, ще оставя малко по-натам. някой да ни е стъпчи. Да. Пусни я там, ай. Готово. Ти си само за Greenpeace. Паниката, виж и физиономията. О, миличкото. Как му е? Ху, ще покажем на мимито. Ай, сега иди я цункай сега, иди. Пипай. Айде да заминаваме. Пипа онова. Ти сериозно ли, бе? Много изпитвам ужас. И даже не искаш да те цунка. Ама да не ме пипа. Разсети. Аз не беше отровна. Ясно. Разбрах. Айде да се връщаме. Аз се връщам.